Как я Осман Паша? А те какво свират по сватбите турско за извеждане? И аз това го знам, Осман Паша. Ама това не е Осман Паша? Не, значи другото е. Да. Това е го поснава Филип Симеонов. Да. Това парче и понеже не знае оригинално кое е Осман Паша, това го... Да, оригинала си друга мелодия. Така се казва оригинала. Оригинала се казва Осман Паша. Да, да, да. Ама той го свири друга мелодия вместо това. Друга мелодия вместо Осман Паша. Това е пак турски. Да. Марш. Ти го изъсне. Не да. Ама не можа го фана от начало, като го свириш това. Това е дето оригинала, да викаш. За Ела се вие превива е за българските сватби. Да. Те го свират и на влашките. Аз преди малко свирих една руска, аз се после обръщам съвременно. Да, джазов. Да. Видиш? Да.